Здравейте! Аз ще ви покажа днес нашия функционален боксер против протриване на бедра, който сме кръстили Functional, защото изпълнява няколко функции в едно. Първо, като подплата под рокля, която прозира, също против триране на бедра и не на последно място, когато сме с по-къс рокля, примерно духне вятър и нали не е приятно да не се види белето. Сега, аз съм облечена с размер M, нашите модели са до 6 пъти XL. Това, което имам на себе си е микрофибър, той е еластичен, дишащ, лек, изключително галещ на кожата, фин. Отпред няма тигел, което знаете, тези, които носят клинч, е много неприятно тук да дърпа. Отзад е по същият начин, така стои, с висока талия, ластикът е скрит, с дантелка за завършек долу, освен че стои красиво и естетично. Дантелката не допуска набиране на кръчала нагоре. Какво отличава нашият боксер от всички останали боксери на пазара? Това е широкото и дълго, тук, бандажно памучно парче от вътрешната страна, което попива потта. И знаете, че когато се трият ръцете, в случая бедрата, допълнително се стоплят. А когато се стопли, е хубаво това място да бъде обгърнато с естествена нежна материя, в случая памук. Памукът, който ползваме, има еластан, защото ако няма при пране, то се свива и се деформира боксера. Така, само искам да покажа, че е допълнително подсилен с заглаждащите гели, да не дразни кожата и за повече стабилност. От какви материи изработваме нашия модел Functional? Това е тюл, като дами, вие може би не знаете, но ние като производители много внимаваме какъв тюл избираме, защото не се заблуждавайте, силно еластичният тюл означава много еластан, който еластан при много силно дърпане, може би някои вече сте забелязали, но другите първа, ако спазарувате тюл, тук изкачат едни прозрачни еластични нишки. Така, ние правим модели от тюл, който не е толкова силно еластичен, но е достатъчно, за да е удобен на кожата. Знаете, че тюлът е дишащ, тъй като това е мрежа. При този модел също го има това голямо дълго памучно хигиенно парче по цялата дължина на крачола и отново е с завършък на дантела. Със същата дълбочина използва се абсолютно същата кройка, както при микрофибър. Третата материя, от която изработваме нашият боксер Functional, е памук. Знаем, че някои дами само памук носят и нищо друго на кожата не слагат. Това е абсолютно същата кройка, както микрофибър и тюл. Памукът, който ползваме, е с 10% еластан, той не се свива и е 40 по 1, което означава, че е финна нишка, еднослойна, т.е. не е рециклиран памук, високо качество. Отново виждате как по цялата дължина на крачола е памучното хигиенно парче, което допуска боксера да се носи без бельо. Виждате, ластикът е скрит, размерите са от M до 6 пъти XL, като този боксер е вече от 15 години на пазара и е доказано като удобство в всичките размери от M до 6 пъти XL.